Емадарският конник е един от най-забележителните и уникални паметници на българската история и култура, който символизира силата, независимостта и величието на ранносредновековната българска държава. Този монумент е изсечен върху отвесна скала, висока 23 метра, в близост до село Мадара, недалеч от днешния град Шумен. Произход – исторически контекст. Емадарският конник датира от началото на 8 век, по време на Първата българска държава, когато България започва да се утвърждава като мощна сила в Югоизточна Европа. Макар традиционно да се свързва с хан Тервел, който изиграва ключова роля за спасението на Европа от арабската инвазия през 717-718 години, има и други интерпретации, които предполагат, че паметникът може да е издигнат в чест на друг владетел от този период. Архитектура и символика. Барелефът е уникален със своята концепция и изработка. Той изобразява ездач, вероятно князът, който води символична сцена на победа. Ездачът е представен с самоувереност и благородство, ездейки величествен кон. Лъвът, който лежи пронизан под копитата на коня, символизира победен враг, вероятно Византия или друга външна заплаха за България. Кучето, следващо коня, е символ на вярност и защитата на държавата. Фигурата на ездача, в съчетание с другите елементи, предава идеята за владетел, който е не само войн, но и защитник на своя народ и земя. Надписи край конника. Барелефът е съпроводен от 3 надписа, изсечени на старобългарски език, но с гръцки букви. Тези надписи съдържат сведения за ключови събития от периода. Победи на българите над византийците. Политически договори и отношения между България и Византия. Утвърждаването на българската държава като значим играч в европейската политика. Надписите също така дават ценна информация за владетелите на България и техните действия, което ги прави изключително важни за историческата наука. Култово значение на Мадара. Емадарската скала, върху която е изсечен конникът, е играла важна роля в духовния и културния живот на древните българи. Още преди създаването на барелефа, районът е бил свещено място, обитавано от тракийски племена, които са оставили следи от култови практики. След приемането на християнството, мястото остава важен духовен център, като в близост са изградени църкви и манастири. Влияния и стил. Барелефът съчетава различни културни влияния. Тракийско наследство, свързано с скалните светилища. Ранновизантийски елементи, отразени в художествения стил и символиката. Прабългарски традиции, изразени в мотивите на победата и величието на владетеля. Тази уникална комбинация прави мадарския конник не само български символ, но и част от световното културно наследство. Археологически контекст. Около мадарския конник археолозите са открили множество артефакти, които свидетелстват за дългата история на района. Сред тях са останки от крепостта на платото, култови места и резиденции. Това потвърждава значимостта на Мадара като административен, военен и духовен център. Съвременно значение. През 1979 година Емадарският конник е включен в списъка на световното културно наследство на ЮНЕСКО. Той е и сред основните символи на българската държавност, изобразен е върху монети, марки и официални документи. Барелефът продължава да вдъхновява изследователи и творци, които се опитват да разкрият пълния му смисъл и символика. Заключение. Емадарският конник е не просто исторически паметник, а символ на българския дух и идентичност. Той отразява амбициите, успехите и културните влияния, които са формирали българската държава в ранното средновековие. Барелефът е живо доказателство за способността на България да бъде лидер и културен мост в сложния свят на 8 век. Ако искате, мога да добавя информация за туристически маршрути до мястото, археологически находки или съвременни теории за неговото значение.